срещата ви с председателя Юнкер и гръцкия премиер Ципрас, какво бяха? И те не обсъждат, тъй като са минули на срещата. И помните на срещата четиристранната, която проехме в Варна, поехме ангажимент пред колегите от Сърбия и Румъния. И знаем с колегата Ципрас, предложихме, макар че комисията знаеше, тъй като беше запозната, но етапите, по които вече да се движим и да бъдат и финансирани, включително, дали през Европейската инвестиционна банка, дали по плана Юнкер и най-вече комисията със своята методологическа помощ да ни помогне, защото вече и Букурещ, когато се включва и Белград и се затваря този квадрат на пристанища и влиза в взаимодействие с следващите години Дунавската стратегия, която и за България в момента, разбира се, първостепенна, се отчита, че един не само добър проект, но един пример на балканска толерантност и дори пример за европейско поведение. Така че очаквам и това, което се разбрахме, министрите на транспорта вече да дойдат и детайлно по отсечки, по лотове, да видим колко ще бъде сметката на края. А какво обсъждахте на закуската с Доналд Туск? Този закуска е само формално се нарича. Закуски, вечери. Всъщност, по голяма част от темите, които вчера говорих, ако искате ви ги повторя. Или в резюме да ви кажа. Европейския съюз за радост, този повод показа доста сериозна твърдост и отстояхме споразумението с Иран да се спазва. Знаете, за разлика от споразумението за климатичните промени, и той Господ ни наказа почти всички, не се спази, но тук всички отчетоха, че Иран не е Ирак. И споразумението, което толкова трудно Европейския съюз постигна в този регион, трябва да бъдем единни, и включително и Великобритания, всички застанаха зад него. Много изказвания имаш и аз направих, но това е решение. За Северна Корея е ясно, че надали някой ще има различно мнение, че незабавно това трябва да се прекрати, което се прави там и да се върнат на масата на преговорите и по мирен път да се решават проблеми. Турция, в общи линии се случи това, което говорихме вчера. Всички държави заявиха претенции относно свобода на слово или правата на човека, но и всички ви в същото време отчитат, че Турция спазва споразумението и че откакто го има това споразумение, мигрантския натиск в пъти е спаднал. Особено пример за това е България и колкото и в нашия казан на ада в България да се опитват да ни вкарат всички в него, до една, всяко едно изказване започва, че България е пример как се спазва, как се справя с границата и сухопътна, и черноморска с мигрантския поток. Намаляват ли се парите за Турция? Различни мнения имаше с 25%, с 50% и цяло да се спрат, да не се спират, но не, тук искам да обърна внимание, че вчера някъде излязло, че парите от споразумението, парите за споразумението ще се плащат и ще се изпълняват относно мигрантите да бъдат държани на територията на Турция. Говориме за парите, които Европейския съюз плаща за прес съединителните съответно фондове. И мнението е около 75% да се плащат, за да не пострада гражданското общество, за да може тези процеси, които върват за демократизация и приближаване на Турция до Европейския съюз да продължат. Но така или иначе, всички се обединихме, че Турция е най-големият ни съсед, изключително важен партньор, не само за Съюза, а и в този регион на света, където виждате всеки ден танкови войници влизат от една в друга област, държава, градове и като покажете кадрите, няма здрава сграда. Всичко е срутено. Дори Полша, Германия са започнали да строят училища. Фонда за Африка трябва да се попълни още с 125 милиона евро. И аз мисля да предложа с 500 хиляди. Това е най-малкото, което са заявили. Например, една Италия е 90 милиона евро.
Аз мисля да предложа България с 500 000 да участваме, просто за да участваме солидарно и ние. Разбира се, и тук мисля, че получих най-много аплодисменти, когато отново поставих въпроса, защо воюваме там? И какво, и какви са последствията след войните там, примерно с една Ливия. Тъй като премиера Джентилони само за Ливия говори. Едни говориме с Гърция и Кипър за Турция, другите за Ливия, защото колкото и да не бяха държави, които ни харесват, но в същото време пък имаше мир, имаше правила, които те спазваха. И това се случи и в Ирак, това се случи и в Афганистан, и в Сирия. И затова ние като общност, както сега за Иран казахме, се надявам и да имаме по-твърда и с оглед на европейски интерес политика и в региона. Агенцията има. Момент, да. Имаше ли ваши колеги, които са против намаляването на правителството? Имаше ли цялостно съгласие, че трябва да се намалят? Обсъждахте сами колко или имало и държави, които са против? Имаше държави, които изцяло искаха да спреме фондовете. Днес, да кажем, спираме всякакви преговори и отношения с Турция. В хода на дискусията и аргументите, които се дадоха, мисля, че в заключенията се прие едно общо решение, което към момента да ни осигури тила, а то е важно пък за България, защото ние сме първите с Гърция на границата, което да не създаде огромен конфликт с Турция. Един въпрос. Само уточняваш въпрос. Тоест, намаляват се тези средства с 25%, правилно ли? Предприсъединително. Да, значи, първо, парите по споразумението, тези милиарди, които се дължат, държат, за да държат мигрантите в Турция, не се пипат. А по предсъединителните фондове, мненията са в рамките на 75% някъде да останат толкова за Турция. Разбира се, и комисията в случая ще се изкаже по въпроса. Агенцията, извинявайте. Моля? Сега може ли да очакваме някаква реакция от Турция сега вследствие на този акт? Освен благодарност, защото ние на практика, когато изградихме и защитното съоръжение, препятстващото, не защитно, знаете колко ноти получихме от Турция, успяхме да ги убедиме, че всъщност това е препятствено съоръжение, което да помогне на българската и турска гранична полиния, полиция при огромен натиск, да може в първи момент да защити границата. Това не е китайската стена или съоръжение да му пуснем ток, в което да не може да припари никой. Не искам да правим разлика. Това е съоръжение, което допринася да помогне на граничните ни полиции на България и Турция. Въпрос. Лекарствената агенция ЕМА, България остава ли като кандидатура? И ако не, ние тогава кого бихме подкрепили? Се възползвам, за да не се бориме след това. Втори въпрос да ви подам веднага по национална тема. Днес прокурор е спрял финансирането на една турска фондация за едно движение. Бихте ли направили коментари по този въпрос? Лекарствената агенция? С Италия работиме заедно, най-вече, най-близко, макар че и колегите от Словакия и от Гърция и ние съответно търсиме подкрепа. Така че в момента бих се въздържал да кажа, защото всеки от всеки иска двете точки и съответно кой кого би на следващия етап подкрепил. Но с тези държави най-близко работим в момента, как да се подкрепиме. Що се каза? Аз избягам да коментирам тестите на прокуратурата, като независим орган. Щом така са преценили, така са действали. Така че, какво да кажем? А Италия за лекарствената агенция, т.е. България, където Италия, лекарствената агенция в Италия. Нали имаме възможност по две точки да си дадем? Съответно с Италия, с ние с Италия и те на нас. И сега водиме такива преговори. Събереме точките. Как да ви го кажа сега? Кажете, моля, както текоха разговорите по облагането на цифрови компании, така наречените технологични системи? Доста оспорвани. Според мен по тази тема ще се опреме и на повече специалисти и експерти. Защото, примерно, сега те не се облагат с данъци. Погледнато една кола, която сама, без шофьор,
върви по улиците, е също такъв киберпродукт. Те ще бъдат ли облагани с данъци? Той е също такъв продукт. Тя самичка си върви и се управлява. Така че, освен това, има държави, които искат самите, самия Европейски съюз да участваме по-активно в тази сфера. Така че, мисля, в следващите съвети, може би, ще каним и повече експерти, защото в Талин доста визуално и доста добре го бяха направили. И не случайно всички похвалиха и колегата там с този самит. И те в момента върват горе-долу от графиките, които виждам, на брюкселски се казва напредък. Преведено на български означава, че почти никак не върват или много трудно върват. Само че тук кажем напредък, значи все едно има напредък. И отново става въпрос за парите. Най-вече. И ако има все пак напредък малко, което е оптимистично, то е именно в правата на гражданите. Тук има 3-4 неща вече, които почти са се съгласили, които в момента спорят да са гарантирано дълготрайни, така че в тази посока за радост има движение. Относно парите... А през декември ще се реши ли въпроса с парите на следващия Евросъвет средата на декември? Не мога да между 60 и 100 милиарда Великобритания няма да ги плати, т.е. Европа ще издържи ли с твърдостта си? Ние имаме три общо взето изисквания към подписването на тези споразумения. Първо, категорично се защитат правата на човека. Категорично и гражданите българските, както и европейските, които са в Великобритания, с всичките им права на пътувания, на социални осигуровки и съответно пенсиониране, прехвърлянето им съответно на тези осигуровки. Следващото е да не повлече никакви проблеми излизането, финансовото излизане на Великобритания към кохезията и председителни фондове, които нас ни интересуват. Трето, какво беше? Ирландия. Между Ирландия и Северна Ирландия да се намери начин, по който да се... проблем. Парите е големия проблем. Това, което ние сме неотстъпчи, в смисъл във всяко едно изказване, вчера в срещата ми до страната с Тереза Мей, казах, интересуват ни българските граждани, разбира се и другите европейски, но най-вече ние си отговаряме за българите. Да не понесат страдания, щети или каквото и да било там свързано с Брекзита. И естествено, че присъединителните фондове, те трябва да се увеличат за Балканите. Между другото и сега доста си поговорихме и с канцлера Меркел на тази тема и се надявам, като направят правителство, да имаме повече време, защото Балканите са място, където действително усещам, това е пък както за Брекзит да съм скептичен, усещам, че всички отчитат, че Балканите са място, което ако не интервираме внимание, включително и по европейски проекти или общи проекти присъединителни, както коридор номер 8, бързи ЖП линии за товари и превози на хора, включително, ще ги изпуснем. Усещам във всички колеги интерес и съм оптимист в тази. Господин Борисов, как казвате? Доколкото ви правя полската премиерка, ти видимо въпрос с Северен поток, имаше ли дискусия по този въпрос? Аз знам, че с това, че България се отказа и Европейската комисия се отказа от Южен поток, той стана Турски поток. И по никакъв начин не се защити нашия интерес. Затова ние настояхме много, Европейската комисия прие, включително и днеска и с Алексей запознахме напредъка за интерконектора ни с Гърция, защото той също ще довежда газ в европейския, български, казваха, Балкан. Така че ние намерихме алтернатива, намерихме начин чрез газовия хъб да спазваме и третия либерализационен пакет, така че в тази посока горе-долу успях. И ние си настояваме на газовия хъб, където да се извършва съответно търговия с газ от много източници, което е в унисон с това, което иска Европа.
Господин Борисов, току-що казахте, че можем да изпуснем страните от Западните Балкани, имате предвид, че други геополитически играчи могат да пренасочат ориентацията им, например ли, и ако да, кои? Нека да си мислиме ние какво можем да направим за Балкани. Безспорно, това е най-бедният регион. Безспорно, ако погледнете в Германия, в Европа, преди да дойде мигрантската криза, най-много мигранти има от бивша Югославия, от този регион, които са отишли там. Сиреч, това, което е имало да излиза, отдам не излязва. И ако искаме да запазим Балканите конкурентно способни, да задържим младите хора, да направим свързаност, каквато има в цяла Европа помежду си, сега е момента да започнем с такива проекти. Даже канцлера Меркел се съгласи с мен и вика, когато в Германия се съединиха двете Германия, първото нещо, което искаха от изтока е супермаркетите и магистралите да се направят. Нали? Това правеше най-силно впечатление. Впоследствие, нали, направихме всичко останало. Така че и за Балканите, ЖП линиите, магистралите, свързаността, възможността да действат основните европейски транспортни коридори, за които са само на картия. Това правим. В момента това казвам. Разбира се, че виждате, има и китайски, и руски, и турски, и от Саудитска Аравия инвестиции. Ако нямаме интерес, ако не са ни важни Балканите, съответно, живота никога не търпи вакуум. Саудитска Аравия може да се поинтересува тогава. Ние тогава... Важно е, ние интересуваме ли се? Това е въпросът, който поставя. И ако се интересуваме, то трябва да направим необходимо. Мерси. И давам пример с България. Да, не сме идеални. Нито Румъния, нито Гърция. Но откакто сме в Европейския съюз, самите вие имали разлика. Те три държави. Огромна, във всяко едно отношение. Това ще се случи и с Балканите. Ако имаме стъпки и пътечки на всяка една държава да й дадем перспектива.